Hello! Днес имам едно питане към вас. Колко от вас са чували за ботокс за коса? Които и да не сте, вече ще чуете и то от мен. С продуктите Битехник от Арлен днес ще пробваме. Имаме шампуан, имаме ламеларна вода, имаме маска и ето този спрей Defrizz, за да нямаме търчащи косички и така нататък и да запечатаме хубаво. Сега ще видите състоянието на косата ми сутринта и както виждате, сега съм вързана на кокче, но сега отивам да се изкъпя и да видим косата ми в края как ще изглежда. Хайде! И така, моментът на истината. Искам само да обърнете внимание колко стана бляскава, а колко е мекичка, като коприна. Явно ботокс терапията с хиалуроновата киселина и растителния кератин си върши работата. Аз лично съм много доволна. Пробвано, доказано.